Мислите, че не виждам хората в црквата на литургијата, които поглеждат часовника, броејки колку остава до краја на това представление? Виждам. Виждам и не седя. Лесно е да оседиш, но преди да го направиш, трябва прво да попиташ дали този мъж или тази жена изобщо знае зашто е тук, какво се случва тук, в църквата, на олтара. Хвален Исус, аз съм отец Кшиштоф, аз съм францисканец капуцин, живея високо в австрийските Алпи в Штренген, от тук близо до небето и недалече от Инсбрук се раждат моите подкасти на които ви каня. Всяка седмица нова тема и нов подкаст. Изваждам от днешното Евангелие един малък откъс от средата на Евангелието. Днеска Евангелието е притчата за сеяча, но не за сеяча искам да говоря днес. Искам да говоря за това, което Исус казва между притчата и обяснанието и пред учениците. Това е откъс, който лесно се пропуска, защото не е нито притча, нито нейното тълкуване. И точно там е същината. Учениците питат Исус, защо говори в притчи. Той отговаря, на който има, ще му се даде и ще има в изобилие, а на който няма, ще му се отнеме и това, което има. И добавя, цитирайки Исаия, със слух ще слушате, а няма да разберете, и с очи ще гледате, а няма да видите. Защото сърцето на този народ е закоравяло. Това не е описание на наказание. Това е описание на механизъм. Искам днес да разгледам това по-различно от начина, по който обикновено се чува в църквата. Не става дума за това, че някой не ходи на литургията и за това е наказан с неразбиране. Става дума за нещо обратно, нещо по-особено. Човек не търси и не цени това, което не е открил като ценност. Това е логично. Ако за някого светата божествена литургия е само дълг за отбиване, не се очудвам, че гледа часовника. Той не е лош, просто никога не е открил какво всъщност се случва пред него. Никой не му го показал или самият той никога не се е спрял да помисли за това. А ако нещо не е ценност за теб, няма да го цениш, нито ще го търсиш. Това е просто и честно. Затова и аз не съдя хората, които не ходят на църква. Трудно е да обвиниш някого за пренебрегване за нещо, което не смята за важно, разбираемо или същевременно за живота. Никой не може да принуди друг да отиде и да открие ценност. Това трябва да се случи отвътре. Но, и тук е важното разграничение, липсата на това откритие, липсата на познание, липсата на практикуване с времето води до безразличие. Не защото Бог наказва някого, а защото сетивото за различаване на свещеното и обикновеното трябва да се упражнява. Който не го упражнява, го губи. Не по присъда, от неизползване. Това прилича на спорта. Ако редовно ходиш по планината, караме колело, а зимата ски или бягане на ски, имаме добра кондиция. Умората след такова усилие е приятна и с удоволствие се връщаме към тези спортове, защото тялото само го иска. Но ако
занемериш тези тренировки, ако спрем редовно да вертим педали, да се катерим, да караме, да работим с крака, самото упражняване на тази почивка се превръща в мечење. Въпреки че знаем, че е здравословно, но няма да го направим нито с желание, нито редовно. И рано или късно здравето ни ще подстрада. Ако спортът не е важен за нас, нещо съществено, просто спираме да го практикуваме. Така е и със светата литургия. Ако тя не е за теб съществена и разбираема, тогава, когато вече си там, ще броиш времето до края. Това е разбираемо. Това не е критика. Това е само констатация как функционира един механизъм на безразличие. Със светата литургия е подобно. Който участва в нея редовно и съзнателно, за него тя не е тежест. Тя става нещо, което се търси, защото дава нещо, което душата иска. Но който я занемери, за него всяко отиване на църквата е усилие без смисъл, защото сетивото, което трябвало да разпознава това като добро, е излязло от форма. И точно както при тялото, рано или късно, духовното здраве също страда. Точно това казва Исус. Закоравяло сърце. Сърцето не закоравява изведнъж и неотвен. Закоравява, когато никой не го докосва, когато човекът никога не се спира да попита какво всъщност се случва на този олтар. Кой е този, когото приемам? Защо това е различно от всичко останало в моята седмица? Това се отнася и за мен. Знам дни, в които чета молитвенника дума по дума, докато мислите ми вече са другаде. Това е същия механизъм в малък мащаб. Познанието без внимание се превръща в навик. Навикът без въпроса защо се превръща в безразличие. Затова днешната дума на Исус не е присъда над тези, които не разбират. Тя е покана към въпроса. Защото, казва Исус, на който има, ще му се даде. Значи, който търси разбиране, на него то расте. А на който няма, ще му се отнеме и това, което има. Това значи, който никога не е попитал защо това е важно, с времето губи дори остатъците от чувствителност, която някога е имал. В планините, където живеем, това се вижда много просто. Пътека, по която никой не ходи, обраства. Не защото някой я затворил, а защото никой вече не минава по нея. Подобно е и с сетивото за разпознаване на святото. То обраства не защото Бог го отнема, а защото никой вече не минава по него. Не го упражнява с въпроса защо това е важно. Тук на Балканите познаваме тази истина от планините си, от Родопите, където старите пътеки на пастирите също обрастват, щом никой не ги пази с ходене. И така, въпросът за днес не е ходиш ли на литургия, той е знаеш ли защо тя е важна? Защото ако не знаеш това, самото отиване ще стане поредното отбиване на дълг, а не среща. Помисли за нещо по-просто. Когато сме в ресторант и ни поднесат ястие, което много ни харесва, не оставяме това на случайността. Опитваме се да разберем защо ни харесва, какви са съставките, каква е техниката, какво го прави толкова добро. Изследваме това именно, за да можем следващият път да изберем нещо подобно. Защото знаем, че нещо конкретно прави ястието вкусно и искаме да го познаем. С
Светата Евхаристија е обратното при многу хора. Идват, не питаат зашто това, което се случва. Би требало да е добро за тях и си тргват се што толкова гладни, колкото са дошли. Не заштото јастието е лошо, а заштото никој не е исследвал какво го прави такова каквото е. И едно нешто на краја, това, което искам да запомните најмногу. Не е нужно да започнете с чувство. Трябва да започнете с въпрос. Попитайте се днес, тази седмица. Заштото литургията е важна. Не питайте дали трябва да отидете. Питайте какво бихте загубили, ако спрете да питате. Хвален Исус. Амин.